Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм готиния с мен са Генерал Гого, здравейте! Чакай ме! Какво правиш? Снимаш на Паша? Снимаш, добре. И така, хора, аз съм Оси Раптор, абонирайте се за нас. Бягам от нас до тук и ги виждам, че генерал Гого и... Да, и доста път е. Няма да си дам. Аре, бе, нямаш работници. Атакувай. Чакай, джемове. Иди. Хора, това е пълно злато за мен. Много. Малко ресурс. Ама 3-4 купчета да взема. Малко. Да, хора, търсим човек с повече. Малко. Много малко. Сега елексир или пари повече искаш да са? Това пак не е изобщо хич. Това дават по 2000. Това! Чакай, първо! Къде? Пусни само един гоблин първо. Първо пусни само един гоблин, да видим нещо от замъка има ли. Да. Айде, няма как. Пускай всички от тук. От тази страна няма могат да фанат. Така, хора, пумбата ще загине. Като гледаме. Дивото животно от ада ще загине. Свалиха го. Гиганти! Да, хора. Те са първи левел. Спелки нямаш ли, бе? Не. Как да спечели спел факт? Хора, много се извинявам. Но той загуби. Минус 14 купи. На мен по 25 ми взимат вече. Така, хора, сега моля да атакна, моля. Чакай, първо сложа армия. Хора, както виждате, имам и балоните. Той колко в мен е развит. Не баш колко в мен, защото аз имам спел фактори, варвари левел 3. Всичките ми войни без балоните и лоубрейкърите са на левел 2. Лап. Хора, виждате, нямам повече. Няма ресурс, но... Добре, като се зареди елексир, ще си довърши армията, за това сега моля да атакувам. Сега ще правя фуни, ще говорим сега, аз нямам дракони. Ома и без тях се не знам. Чакай, Алекс и Пумбата БГ. Това са двата профила. Така. Хора, не искам да изсърдите. Ще загуби. Другия ми приятел е Пумбата БГ. Не, той няма смисъл да му се сърдите, че е Пумба. Не, факле! Някакъв собак ме е нападнал, за да ми вземи толкова купи. И хора, ще видим. Какво? Това с кого ме напада, бе? Хора, искате ли да видим битката? Хора, искате ли да ми се загуби нета, хора? Дайте по една... Пращайте по един СМС на Пумбата и ще получите по една топла супа. От Дядо Коледа. Дядо Коледа ни съществува. Ако не знаете, майка ми възстава с Дядо Коледа. Стига, каза... Мърда е от тук, моби вземи. Аз съм голяма глупост. Аз съм кръвна глупостта. Вземи си гробите, бе. Знам е гроб. Аз кое имам? 17 барберия на левел 3. Да, хора, искате ли да видим? Чай пусна френдли челлендж на Стоян от моя клас. Това трябва. Ще гледаме сигурно как ще го атакуват. Да гледаме. Добре, че кикнах това Вангелчо. И... лутка. На Симон любимата количка, т.е. Пумбата. Арчер кола левел 6, Wizard Tower левел 1, апгрейдва са. Канон левел 4, Archer Tower левел 4, сега трябва да си купя капаните. Тук имам Lightning Spell. Да, ще пробвам шанса само с барбериани. Мая му деба, тъпа деба, пустана деба. Аре, бе! Ето, хора, аз знам как се оправи интернета. В момента бягам с таблета. В момента няма връзка! Follow me! Дойде нета! Бързо, хора, дойде интернета. Генерал Гого бяга като нескопосана коза. Призна си, че е коза. Хора, почва се така малко и гадно да спира интернет. Тук е канон левел. Знаете ли какво ще направя, ако се спира така интернет? Аз ви казвам. Махте се от това е ужасно просто. Те не ми се оправиха. Ще си пробвам шанса с барбериани.
Да. Ще нападна някакво слабо силце. Те нямат ресурс вече. Имат. Кой нападна? Чай го видя това първо кафе. Ще нападна някой слаб в този клип. За съжаление. Армията ми няма го довърши това. Там ще си с толкова малко ресурс, погледни колко. По 2000. Търси опонент. Опонент. Това какво е? What the fuck, вижте хора, къде му е таунхала на този. Можем да го атакнем нещо. Пускам варварианите. Пусни спелката. Къде? Върху мортър. Много е да си своя мортър тук. Fuck off! Променя ми за цялата засада! Чакай, човек. Армията ми изпари ли са? Да. Добре, хора, ще си направя армия и след като е готова ще атакнем от моя акаунт. Така, вижте аз какво ще нападам. Така. 7 човека. Още 3. Чакай, 3 бокс. Вижте, левел 3, левел 2, левел 3 мога да направя, ама нямам толкова еликсир. Трябва да си направя спелката, значи, хора. Тук, това е нашия клан Bulgarian Boys. Моля ви, влезте, вижте, ако го напишете, кой да натиснете. Ето, сега ще го напиша. Bulgarian Boys. Цъкате сърч и ето този. Чакай, кой е? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клан. Е нашият. С лидер Осираптор. Човек, не съм обичай толкова, защото на тях може да е друго. Не, човек, наистина ще е така. Нали хора? Пишете в коментарите за това. Ако може да си направя 105 война. Има място за 105. Правят 5 балона. Няма право брейкари. Само ма дразнат. Барбериани. Тук пълно с гиганти. И тук барбериани. И един спел. И хора ще се върнем, когато... Motherfuck, аз май имам спел! Чакай. Motherfuck, аз имам спел! Так, той има спелка. Да, тя не се изхъби, сега ще си върна парите. И сега пак ще отида до там с таблета, за да дойде връзката. И сега търся като лут. И сега трябва да изключите. Ти или аз съм свършен? Обречени съм да смъртя двамата. Това клип няма много смисъл. Да. Така. Малко ще... Спелката не е тръгнала да ми се прави, затова пак трябва да си направя армия. Ти имаш спелка. Да, имам. Аз да не съм слаб като тебе. Нали бе? На работа! Добре хора, това ще е за клипа може би. Да. Абонирайте се за нас, двама Осираптор БГ и Пумбата БГ и до скоро!